The Voice. The Voice. Backstage. Приятели, аз съм Мари Никол, вие гледате телевизия The Voice и току-що от сцената на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2023 Горна Оряховица слезе Дара Екимова. Здравей! Какво здравей? Боже, аз вече съвсем се обърках. Ма то все едно аз съм слязла от сцената, не знам дали ме чуваш, ма доколкото разбрах и ти не си добре с гърлото. Кажи ми, въпреки това, как усети сцената на Горна Оряховица и публиката? Публиката на Горна Оряховица беше супер яка, супер яка, супер зареждаща и пяха с нас, което е най-якото. Страхотно начало, наистина страхотно начало на турнето и съм много щастлива да бъда на сцената на това турне. И благодаря от цялото си сърце на The Voice и на Coca-Cola за това. Наистина нямам търпение за следващите градове. Продължаваме в следващите градове, очакваме още интересни неща, да избухнеш още повече на сцената. Обещаваме ви го това. Идвайте, следващия концерт ще бъде в Пловдив, така че очакваме ви, а ние продължаваме да се наслаждаваме на тази магия тук. Backstage. The Voice.